превърната в изпепелена плазма. И всичко обич, вяра, нежност изчезне сред студената безкрайност. Нима тогава няма да възникнат отново вложени в някакъв човек. То разцъфнал стък. И този миг ще бъде сътворение на някаква прехода вечност. Роденото човешко поколение чака на потребност, неотменима и до болка нужна, да има винаги един човек, роден на своята земя. Един абсурдно нужен век. И той отново свят ще създаде с борба, с любов, с мечти. Грабне разцъфтелите звезди и влюбените пак ще преоткрива, че са родени щастието да разберат от шепота на космоса.